Здравейте, искам да направя едно послание за хората в чужбина, които ти от парламента ни питат дали ние имаме мъжност за държавата, за семействата, за хората, които са изоставили тук, а са се заробили в къде ли не по целия свят. Тях никой не ги пита има ли къде да спят, има ли какво да ядат, какво да облекат. Лично аз знам от моята майка, 10 години съм лишен от нея. За да може да отиде да изкара уж наречени пари, в тая държава няма да има управия. 240 депутата всеки ден се карат кой да вземе по-голяма заплата, а нашите новобранци, пенсионери, вземат по 180 лева пенсия, които изплатят ток, вода, храна, лекарства, които те без тях не могат да живеят. Вие давате ли си сметка колко са тия пари за тях, а колко са за вас? За вас е за една вечера, а за тях цял месец. Направете си равносметката. Вие как живеете и ние как живеем. Нямам думи. Нямам думи в държавата, която сме изпаднали, в кризата, която сме. Хората се молят за пари, а вие се молите за по-голяма власт, само и само за да може да крадете още пари. Вие, ако се запрете, ако намерите на хората повече работни места, България ще бъде по-голяма, с повече хора, отколкото сега. По-голяма част от нас, българите, живеят в чужбина. А защо ли? Заради вас. Защото заради вас няма правила в тази държава. Заради вас хората мизерстват и се противат. За стотинката цепете на 2, за да могат да изкарат деня. Вечерта, която да изживеят, да нахранят децата си, да ги облекат. А вие, мизерници долни, нямам думи. Чао!